Заповядайте. Добър ден. Това е кабинет Happy Spine. Заповядайте. С какво оплакване сте? С болки в... Заповядайте. Благодаря. Отбелязва се къде ви е навсякъде болката и от 1 до 10 интензитета на болката в момента. Така, това е декларацията, която трябва да попълните, трябва да прочетете, да се запознаете за какво става въпрос. Това е въпросник, на който трябва да отговорите за болката, която имате в гръбнака. Заповядайте. Какви са ви оплакванията? Силни болки в кръста. Тук записваме оплакванията на пациента много подробно, водим досие и след това регистрираме цялата симптоматика, която намерим от прегледа. Също анализираме образните изследвания, записваме какво се намира от тях. Изследваме обема на движения. Напред се навеждайте. До болка, назад, ако е необходимо, измерваме разстоянието. Тук търсим специфичните симптоми от гръбнака, които са актуални само при настоящото страдание. Дишай, издишай. Както и евентуално дали болката не идва от някои от периферните стави. Търсим симптомите, които са в територията. Търсим локалната причина, за да може да намерим точно от кое ниво на гръбнака е болката и дали е от сакроилиачната става. Ако има дисфункция в сакроилиачната става, правим терапия на сакроилиачната става и веднага проверяваме дали има промяна. Да сгънеш единия крак, другия или ако малко напред. Ако симптоматиката е от някои от нивата на гръбнака в лумбалния отдел, правим съответно манипулация или мобилизация в този сегмент. Не трябва да бъде болезнено. Ако е болезнено, не го правим. Дишайте, издишайте. Вдишайте, издишайте. След това веднага проверяваме симптоматиката дали се е променила. И съответно, ако има симптоматика от края на гръдния, началото на лумбалния сегмент, лекуваме и нея. И проверяваме и тази симптоматика дали е по-добре. Дишай и стишай. И накрая проверяваме обема на движения, дали се е променил. Важното е, че една терапия почти никога не е достатъчна. Обикновено, когато дойдат пациентите, тук симптоматиката е декомпенсирала и трябва да направим поне 2-3 последователни терапии, за да може тази симптоматика да изчезне съвсем. И после трябва да се поддържат с упражнения.